хора, днес пак играем на Когама. И сега лечим. Ох, майко. О. Въй, какви са тия се? Този луна парк. Въй. Помощ. Първо ще отидем там, а после там. Thank you, милион играя. Благодаря ви. 10 милиона играча. Побързай, няма да чакам 100 години. Браво, бе. Умрях. Искате ли пак да се спуснем с онази парзалка? Искате ли? Добре. Чакай. Чакай, бе. Може да чуете малко от бомбончетата ми. Сам че. Така. Да. Вече и моят приятел Марио има такова Когама и сега можем да играем мултиплеер. Let's go! Добре. Бам. Апа. Искате ли пак да видим картата? Добре. Ко прави тузе? Пра. Бам! Бам! Качих се! Мислех, че ще умра. Аз съм лапе. Да, сега е. Вървим бързо. Чакай! Паднах. Ох, майко, тези панталони са много неудобни. Турист 44, какво правиш? Не. Чакай. Сега отиваме там, където видяхме. Но ние къде го видяхме? Чакай. Странни ранца. Взех ли ранца? Да, взех я. Сега отиваме да си вземем. Чакай се. Къде са не сега? Ей ги. Така. Чакай. Какво? Не можах да прочита. Тим, го! Жалко, че никой не се състезава с мен. Опа. Това е никак не честно. Знам тази лента. Не, чакай, така. Никой нищо не е видял. Опа. Този увеселителен парк много ми харесва. Къде ли не сме отивали? Чай да ни са... да направя биля. Да. Чуй за какво ли има там? Ще се жертвам. Тук няма нищо. Не! Казах да ме... Кой ще взема колата? Аз. Да. Така, сега ще се състезавам с тази кола. Майко, колко малко минути. Чакай, много си бърз. Какво? Чакай. Не, искам си колята пак. Искам си колята. Коля. Така.
Защо? Да, чакай. Не, чакай. Ау, майко, аз съм много шибаняк. Аз съм голям шибаняк. Браво, бе, се как ще се кача? Ох, майко мила. Я досак сега. Много жалко пък. Този фестивал е много забавен. Вот. Тъй. Чакай, лечи, що не летиш, Ей, ти мамиш. Чакай, искам да се кача. Чакай, тук хвана. Хвана тук. Искам да видя. Чакай. И да. И как ви е минало? Не, чакай, защо летя? Добре, хора, питам се, как мина вашата... Не, сега да не се натиснаме. Лети? Да, браво. Как мина вашата нощ? Как се... Добре ли се наспахте? Не, чакай сега, ако не си. Окей, къде другата не сме ходили? Добре, сега сте се глупава кола. Бягай. Опа. Чакай, да не си хъбим муниците. Какво правите са? Бягай! Сега ще ни... Бързо! Ще бягаме от света! Бягаме от света! Чакай! Кола, защо не? Не! Добре, аз ще скача по стълбите, както разумен човек. Да знам, не ни види. Леле, вече много се разтреперих. Леле, това нещо ми се... Чакай! Не паднах. Какво е това? Ледена празалка. Ледената празалка. Учваме на кълбото на смъртта. Ей! Кълбото на смъртта. Майнкрафт, Angry Birds и лодки. Ето. Вие не го виждате. Мале, камерата ми се оправила буквално. Майнкрафт. Не. Защо не се кача? Аре! Лошо бе. Какво? Как се телепортирах тук? Ми се едно. Ще го видя в клипа. Чакай. Не бъде. What? Тапарапа. Да не е този турист. Аз забравих числото. Не, той ни беше с скин. Какво? Чакай! Защо паднах? Какво? Под картата съм. What? Това е лудо. Да не е този. Не, чакай, не е този. Вземам колата. Чакай, тук има топка. Не искам топка. Аз пак. Искам футболна топка. Бам. Тук, да. Един мой приятел сега играе в футбол. Да, вот. И сега аз ще играя. Аз съм футболната топка. Чакай, къде са вратите? Това са вратите. Това са вратите. О, не! Ще вкара гол! Вкарахме гол! Сега да се завърти. Бим! По-бързо е. Ще вкараме ли гол? Yes, вкарахме гол. Какво пише тук, че не мога да прочета? Чакай, искам да прочета. Слайд 2 контайн. Какво ли има тук? Чакай! То защо ме стреля? Този иска да ми отмъсти. Какво? Този искаше да ми отмъсти, че го убих. Защо правя така? Скачай! Не! Да, yes! Не, чакай. Къде друга ден съм ходил? Той ми взе топката, ужас. Мамо се.
Мам се от тук. Чакай, бе! Ай, лоша топка. Уи! Аре, бе! Уи! Ще вкарам гол. Yes! Отбор топки и отбор... Не, чакай. Отбор Крас и отбор Крис. Хе! Ама това беше най-тъпото име на отбор, което съм казвала. Чакай, защо ме стреляш, бе? Луд човек. Добре. Чакай. Искам пак. Това беше много забавно. Моля да скачам. Искам пак да скачам, бе. Чакай, могат ли да ме наранят, ако... Каза къде ми стреляха, бе? Какво ли ще това? Ара, искам да скача. Качих се. Чакай. Не, чакай. Пауза. Иска... Какво? Аз съм много... Какво ще има тук? Бах тягата. Винаги съм искал да бъда футболна топка. Кой не е искал да бъде футболна топка? Много е забавно да бъдеш футболна топка. Ох, майкоца. Задне се рве. Чакай! Кога ме тази топка се телепортира? Бай! Подскачаща топка. Бах ти забавното. Много забавно. Трябва да пробвате, хора. Ако имате въобще кога, Чакай, искам да скачам. Никога няма да натисна с тази топка. Лошо. Тази топка може да скача. Тези футболисти са много силни, бе. Да ритат. Защото са... да. Не, искам да скоча. Арве! 50 години по-късно. Вече е 3000, не знам. Вече е 50 век. Чакай, каквото? Angry Birds. Чакай, не искам да падам. Паднах по картата. Хората намаляват. Искам кил, бе. Ужас! Пак ще си взема топката. Все пак, тя е много близо. Много се влякох с тази топка. Тъпо крос. Чакай, отбор въртележка и отбор топка. Ние сме отбор топка. Сега трябва да вкараме гол. Ще вкараме. Пуш! Вкарахме им гол. Сега ще вкараме друг гол. Ще успеем ли? Yes! Хора, мисля да е това за клипа, ако ви е харесал. Надявам се да е така, ако ви е харесал. Аз съм Топка и аре, до скоро, хора. Да, чао.